Добър ден, хора! С моят племенник Митко днес решихме да играем на игра, която се нарича предизвикателство. На предизвикателство ще играем обаче с тази малко по-голяма топка, която когато сложиме топката в чашата, тя се познава. Да. Затова решихме да играем с затворени очи и да кажем първа, втора или трета чашка. Избираме. Който познае, ще може да предизвика другият, като му каже какво трябва да направи. И той задължително трябва да го направи. Сега ще играем на камък, ножица, хартия, за да разберем кой ще е първи от нас. Ако не го направи предизвикателството, трябва да го направим друго предизвикателство. Ако не направиш предизвикателството, бой с възглавницата по главата 3 пъти. Добре. Камък, ножица, хартия,